Здравейте на всички от Мадрид, една от най-вълнуващите дестинации в Европа, от процъфтяващата арт-сцена, монументалната архитектура, живописните паркове, сгради, наситени с много богата история и култура, чак до ярките светлини на най-добрите клубове в Испания. Изключително богатата на вкусове ароматна кухня, този наистина страхотен и зашеметяващ град не предлага плажовете на Барселона и Валенсия, но компенсира с страшно много места, които са наситени с много голяма култура и, разбира се, испанска автентичност. А сега Крис и Ива влезнаха в един страхотен музей, музея на футбола. Окей, ето я Ива. Ива, интересно ли ти в този магазин? Не. А Крис на тебе? Моля? Да, на Крис му интересно. На Крис му интересно. Айде, разгледай. Ето това ме... Къде са подписите на футболиста? Покажи ги на всички, които ни гледат в момента. Пеп Гвардиола. Ето, на Зидан. Стивен Джерард и Роналдиньо. Чудесно. И знаеш ли го Роналдиньо? Добре. Тя очаква да отидем сега на страхотните намерения да си купи още един чифт дънки. Вижте колко е модерна, с широки дънки. Връща се отново моята на широките дънки. Ето го музея. Ето и първите екипи. Как се изглеждали футболистите тогава? С такива екипи. Това е стадиона на? Атлетико Мадрид. Новия стадион. А това и мечето в центъра. Обърнали се статуята. Миналата година тя сочеше ето в тази посока. Но сега са я обърнали. Тя си е същата. През 1967 година е направена по поръчка на испанското правителство. 4 метра е висока и тежи 22 тона. Тук се правят много снимки. Със сигурност хиляди на ден. Това е централният площад и централната улица Сол. Поредния протест има, а ние се отправяме към магазините, които имат невероятно намаление, но истинско намаление, не както в България според мен. Сега ще се убедим в цените. Времето наистина ни е прекрасно и ни очаква един страхотен ден в испанската столица Мадрид. След като приключихме нашата страхотна разходка в центъра на Мадрид, реших да изненадам нашите състезатели Крис и Ива с една страхотна екскурзия в град Сеговия, където видяхме най-дългия древноримски акведукт, запазен в Западна Европа. Той е с дължина 728 метра и височина 28 метра. Това беше страхотно предложение на моята много близка приятелка, която също е тренирала скокова вода в Сандански, Кети Люнгова, и нейният прекрасен син Васил, който бе и наш шофьор. Благодарим му още веднъж. Видяхме доста интересни неща. За съжаление, замъкът Алкасар беше затворен и не можахме да се налюбуваме на всичко, което можехме да видим вътре. Но пък за сметка на това, след като тръгнахме оттам, се спряхме на нещо доста интересно. Открихме изключително интересен магазин в Сега за ядки, много вкусни ядки, карамелизиран. Това е карамелизирани белени семки. Преди малко момичето ги изкара. Ето. Тази огромна тава. В момента ме разгранувате. Много вкусно, наистина. Тук може човек да пробва това, което му хареса и да си купи. Това са тиквени семки. Карамелизирани тиквени семки. Доста интересен вкус има. Те са на цена 3 евро, а карамелизираните белени семки, които видяхте преди малко, ето ви. Много голямо разнообразие. Крис, ти какво си взе? Бирен фестък. Иве? Карамелизирани тиквени семки. Добър избор.